Как е изкуствено това напрежение? Нека да се изкажа. Да? Сега, ако административният съд по някаква случайност отмени кметската заповед, кмета излезе за думите си твърд и вкара веднага нова заповед, пак ли ще обжалвате и така до безкрай? И това напрежение стои във Варна. Значи, по принцип ви казвам, че следващи заповеди на кмета по този въпрос не смятам да разглеждам. Тогава смятам да помоля другите хора, които примерно не се доволни. Ако, нали, защото говорите, ако е същата заповед, значи другата група хора, които минаха и сутринта от тук, ще бъдат недоволни. Смятам човешки да ги помоля. Да не се обръщат към мене, защото дори и да се обърнат, ако се обърнат към мене, съм длъжен да се произнеса. Обаче и да се произнеса, аз мой акт след това също отива в съда. Така или иначе, в крайна сметка, винаги съд ще трябва да решава въпросите, така че смятам следващия път да ги помоля направо съда да се обърнат и той да решава въпросите. И не смятам да участвам повече в тази сага. Защото ви казах, това е местен въпрос, който трябва да се решава от общината. Писах писмо тази връзка до полицията, във връзка с ваши искания, да. От срещата до полицията и до ДАНС, да разследват абсолютно всичко. Как са приемани подробните устройствени планове, как са давани плани извадки, как са давани разрешения за строеж.